Това е Феликс Баумгартнер. Това е човека, който е скочил от космоса от 39 км височина. Но аз имам няколко въпроса. Първият ми въпрос е извивката на Земята. На 39 км височина виждаме тази извивка? Не мисля. Ето тук имаме видео, направено от балон на височина 36 км. Ето тук мога да видите фитовете. На него ясно се вижда, че хоризонта не се изкривява, а запазва равно ниво. Ето ви малка част от видеото, а цялото видео може да гледате в профила на плоската неподвижна Земя. Както забелязвате, колкото и да се издигате, хоризонта винаги остава равен. Но нека се върна към Феликс. Ще ви пусна клипа, на който той скача, за тези, които не са го гледали, разбира се. В същото време ще ви обясня няколко неща, които не се връзват с реалността. 14 октомври 2012 година в 18:30 часа Феликс излита от Ню Мексико, забележете Ню Мексико, изкача се на височина 39 км и в 21:04 той дава сигнал, че е готов да скочи, като в 21:06 той скача. По време на падането той развива невероятните 1342 км в час. Полетът трае 4 минути и 20 секунди, като забележете, той отново се приземява в Ню Мексико. Всичко това за мен звучи налудничево, но нека обърна внимание на факта, че той излита от Ню Мексико и 2 часа и 40 минути по-късно той отново каца в Ню Мексико. Така, ако Земята е кълбол и се върти с 1600 км в час от запад към изток, то това означава, че за 2 часа и 40 минути Земята би изминала около 4200 км, което означава, че той няма как да кацне обратно в Ню Мексико, би трябвало да се приземи някъде по средата на Тихия океан. Факта, че той се приземява обратно в Ню Мексико, само потвърждава, че Земята е неподвижна.